20 точки за най-добрата камера. Студио Братя Петрови, град Петрополе. Камерата да си гледа работата. О! Мадара Иване, Мадара, Кечавек и подкрепа, брат ми бе. О, Георги Мочаво, Цветелина Ничайори, Тайо Чамутро, О, Илия, Туке Гилабамба, Неле Текелеса, Яша Иванеске, Роман, Алелелеле. Обичаха се на жена, Гена се нарича тя, и сърцето на Иван е тя, и за нея аз пея. Обичаха се на жена, Гена се нарича тя. Също за кръстика Тоши и за кръстицата Галя, оригинално лично катерично. О, Яша, Яша е кирмеске, о, Яша е тушиске, о, Яша е кирмяке, е Галя романе. Аре, по-полско живото. Яша Иване! Аре, продължаваме! Една бангаранга, оригинално иваненския бангаранга, айде! Айде! Бангаранга, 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 де! Бангаранга, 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 че! Бангаранга, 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 де! Бангаранга, аре, Георги! Точки за корнетиста. Разкъсай корнета! Разкъсай го! Айде, продължаваме най-новият дикичек. Дичета, чупения корнет, да видиш какво стана въпрос. Айде! Айде, Георги! За Георги! За Георги! За Георги!